Най-важното, мисля, в организацията, това е избирането на подизпълнителите. Това са фотограф, видеооператор, диджей, също и ансамбли или някаква друга забавна програма. Оказа се, че финансовата криза не е повлияла толкова на броя на сватбите, колкото на тяхната пишност и обем. Отчетено е и намаление на броя на гостите. Докато миналата година стандартът е бил 100-120 души, то в момента броят на поканените е средно около 80. Другото интересно е, че като брой ангажименти ние имаме повече, отколкото са били миналата година. Но общия приход от тях е много по-малък, почти наполовина, и причината за това е, че много от младоженците се опитват сами да правят някакви неща или пък просто решават да се лишат от голяма част от нещата. Специално за декорации говорим. Освен позитиви, датата 12.12.2012 има и минуси. Тя се пада в сряда, което значи, че ще има слаба посещаемост, защото повечето хора са на работа на следващия ден, отбелязват от бранша.